Благотворителен базар в подкрепа на Даниел Маринов организират неговите приятели заедно с семейството на момчето. Той ще се състои на 5 май събота по време на събор изложението Златни ръце български в село Челопек. Ние поискахме да направим един благотворителен базар, като нали, искам да благодаря чрез вас на всички хора, които помогнаха и се включиха с сувенири, картини, вази и така нататък, дариха ги благотворително и по този начин да съберем пари за рехабилитация и лечение на Даниел. За да може Дани да се възстанови и да стъпи отново на крака, е нужна много рехабилитация, за която на семейството е необходима помощ. Не можем да се справим. Аз съм асистент в момента на половината минимална заплата, така че няма как да се справя. И е необходимо, да, и е необходимо да, който желая, който може до сега. Наистина искам да благодаря на всички съграждани, които се включиха, помогнаха, продължават да помагат всячески, било то с пари, било то с някакви подаръци и така. Друго. Промяна към добро има ли? Не можем ли да зарадваме хората? Ами има, да. Има. Мъничко, но има промяна. Работата на специалистите с Дани вече дава резултат, който обнадеждава близките му да продължат на всяка цена. Бавно се случват нещата, но има напредък и се надяваме, че във времето ще... Последно бяхме в Испания. Там решиха, че трябва да се направи операция на ръцете, но ние малко се въздържаме за тези неща. По-скоро трябва да наблегнем на рехабилитация на краката, изцяло рехабилитация, но операция на ръцете за сега имаме допитване до други ортопеди, специалисти и те са на мнение, че няма смисъл от такава операция. Събор изложението Златни ръце български се организира за четвърта поредна година в село Челопек. Целта е съхраняване и популяризиране на традициите, обичаите, народните обреди и традиционната храна, както и превръщане на изложението в събитие в полза на развитието на културния туризъм. По време на проявата ще се проведе кулинарен конкурс. Над 15 занаячи от региона ще представят ръчно изработени тъкани, плетива, бродерии. Ще има и гранчарска работилница, където всеки ще има възможност да измайстори керамично изделие. Организаторите са подготвили специални инициативи и за най-малките посетители.